Здравейте на всички! Здравейте, радвам се да ви видя. Добрата новина е, че имаме слънце. Лошата новина е, че това няма да позволи да видите снимките, които сме приготвили. Но пък ние ще се постараем достатъчно описателно и колоритно да ви разкажем това, което ни се случи. Всъщност тази история за една поредица от избори, която ни отведе от Дианабад до Дар ес Салам това лято, където имахме възможността да направим две обучения за по групи от по 20 учители от Танзания, които се интересуваха от това да се запознаят с принципите на зеленото предприемачество, кръговата икономика и да ги предадат на своите ученици. Тази история започва с Junior Achievement, организацията, в която ние работим. Това е организация, която се опитва да мотивира младите хора да бъдат предприемчиви, да запали предприемаческата искра в тях. Също така ги обучава да бъдат финансово грамотни и да открият силните си страни, така че да се реализират възможно най-успешно в обществото и за своето личностно развитие. И трябва да ви кажа, че преди два дена в офиса се обади една майка, която искаше да попита къде имаме нашите програми в София. Защото каза, че на нейното семейство предстои да си закупят нов апартамент. Също така детето им да тръгне в първи клас от следващата година на училище. И тъй като тя знае, че нашите програми са много полезни за младите хора, тя искаше да се допита до нас къде сме в София, за да може да си изберат закупуване на жилище на локация, която да позволи детето и лесно да ходи до училище, където се предлагат нашите програми. Така че за мен това е най-мотивиращата част от това да работиш в организация като тази. А какво представлява GRIND или проектът ни за зелено предприемачество, който освен че е проект, той е по-скоро една мисия, една кауза, на която сме се посветили като екип. Всъщност това е една история, която започва преди повече от 10 години с един избор, който аз тогава направих, да се развивам в организация и в среда, която не ми беше толкова комфортна, защото тогава пред мене стоеше възможността и това да избера дали да работя в екологична организация, природозащитна организация, тъй като се занимавах много с доброволчество и с активизъм в подкрепа на запазването на българските планини от презастрояване и защитените територии, или да работя в една предприемаческа организация като Junior Achievement. И тогава аз избрах нещо, което може би беше по-малко комфортното за мен в този етап, но то ми позволи да развия своите познания и да израсна в една предприемаческа сфера, която ми даде възможност да виждам, да се науча да гледам на всички проблеми като на възможности и винаги да търся позитивните решения. И едно от тези позитивни решения в годините се оформи търсенето на пресечните точки между образованието и опазването на околната среда. И именно така се роди идеята, защото установихме, че има липса на образователни инструменти по зелено предприемачество, особено за възрастовата група на учениците в гимназия. И така от една поредица от еднократни инициативи, еколагери, с които започнахме, ние установихме, че това, което е нужно да направим, е да изградим една цялостна образователна програма, един комплект от инструменти, които учителите и хората, които се занимават с образование, не само в България, а и по света могат да използват. И именно това, този избор ни доведе това лято, двамата с Апостол в Танзания. И по този начин нашата програма за зелено предприемачество, която преди две години беше наградена на един глобален форум на Junior Achievement, стана глобална, наистина глобална и излезе извън границите на Европа. Да, това е един много добър пример за това как когато започнеш с един проект, за който аз знаех от много години, исках да доброволствам тогава, когато бях и доброволец на Junior Achievement. Стига от една фаза на проект до една фаза на програма, която всъщност може да се приложи на много места по света. Когато разбрахме, че имаме тази възможност да отидем и да обучаваме учители в Танзания по GRIND, решихме, че трябва да се отнесем много сериозно към нея. Не просто да предадем това, което бяхме създали, научили, нали, това, което целият екип на GRIND от тези 4 държави имаше,
да го адаптираме към средата и към възможностите, които има в Африка. Затова преди да заминем там това лято, ние прекарахме няколко месеца в проучване на това какво се случва в Африка. Открихме, че техните предприемачески истории в много отношения са по-впечатляващи, по-интересни, по-зареждащи от нашите, и се разбрахме с Вера, че когато стъпим там в Танзания, всъщност ние от една страна ще показваме това, което там има, това, с което хората могат да се гордеят, и от друга страна ще се учим самите ние. Тоест, още преди да заминем, решихме, че ще имаме тази отворена перспектива към това наше пътуване и към това обучение. И това всъщност ни помогна изключително много, когато в крайна сметка се приземихме там. Всъщност първият урок го научихме на летището, когато дойдохме с куфарите, нали, каснахме. Знаехме, че те имат забрана на пластмасовите торби. Това, което не знаехме, е, че има човек, който пред един огромен банер, на който пише пластмасовите торби са забранени, проверяваме ви, седи там и ни разопакова буквално найлона от чантите и ни ги прегледа. И така разбрахме, че всъщност 30 държави в Африка вече са забранили найлона, което предстои да направим и в Европейския съюз в някакъв момент. Точно така. Групата от учители, с която работихме, всъщност това бяха две групи от учители в два града. Едната група беше в Дар ес Салам, който е икономическата столица на Танзания. Това не е административната столица, но е най-големия град, около 5 милиона жители, където де-факто се случва цялата икономика на страната. То е огромно пристанище и поради тази причина изключително главоломно нараства и населението в града. Очаква се дори до 2100-ната година да са около 90 милиона. 90 милиона души. Така че това е някаква невъобразима цифра от гледна точка и постави изключително предизвикателства и за градската инфраструктура, и ние това имахме възможност също на практика да го изпитаме, въпреки че в края на престоя си вече бяхме свикнали с 4-часовите задръствания, които са нещо нормално, докато излезеш или влезеш в града. Всъщност първата ни група от учители беше там и втората ни група от учители беше в Иринга, малко високо планинско градче на около 1500 метра височина, който е 150-200 хиляди жители, много-много по-малък и много по-различен като регион от това, което видяхме в Дар ес Салам на брега на Индийския океан. Но, разбира се, двете групи учители бяха различни в определени аспекти, но по отношение на своето желание да научат нещо ново, по отношение на своето желание да възприемат устойчиви практики, да разберат повече за промените в климата, да разберат повече за кръговата икономика, по своята прилежност и по начина, по който наистина супер отворено подхождаха към това, което ние им предлагахме като образователни инструменти, те много си приличаха. И наистина това, което ни изуми, първо, средната възраст, нали, на учителите в Танзания много по-ниска, отколкото на учителите в България. Всички говореха английски, което на нас ни позволи всъщност да разполагаме свободно с най-различни източници в интернет, които можехме да им предлагаме на английски, нещо, което не можем все още по този начин да правим в България. Хората пяха, танцуваха, бяха креативни, всички неща, които ние им предложихме те да направят, те се впускаха с много голямо желание и готовност и много бързо успяваха да приложат на практика всичко, което научаваха в хода на нашите уркшопи и занятия. Сега, не ни беше винаги лесно, имаше много трудности, за някои бяхме готови, като примерно ваксините и че трябва един месец да пиеш антибиотик, когато си на такова място. За други не бяхме, като например това, което много ни изненада, беше бавния интернет. Само, че ни изненада, мисля, че беше изключителен културен шок за нас. Той всъщност, ние нямахме интернет по време на обучението, но успяхме да се справим. Всъщност учителите ни помогнаха много и също ни помогна, че в крайна сметка обикаляхме градовете и търсихме Wi-Fi зони, търсихме къде да си принтираме. На някои неща се държат на отварачки за бира, както е тук на снимката, но в крайна сметка се справихме. Това, което учителите ни показаха с тяхното желание всъщност да усвояват нови неща, да учат нови неща, ни го каза най-добре всъщност нашия домакин, директорът на Junior Achievement Tanzania.
Хамис, от който научихме безкрайно много, той каза, вижте, танзаниците искат да опитват нови неща и просто ние тогава направихме следващия избор, който беше да бъдем като танзаниците. Този избор ни отведе на много места, докато траеше обучението. Това място, на което може би ще видите на видеото, ни отведе на първо място беше, например, рибния пазар в Дар-е-Салам, място, на което туристите не ходят. Там видяхме какво се случва всъщност с океаните на планетата, нещо, което не можеш да видиш всеки ден. Видяхме как малките лодки с рибари всъщност отиват, влизат в Индийския океан, почти са преобърнати от огромния контейнеровоз, който вози всички стоки за Африка и Европа, и как всъщност рибарите излизат оттам и изкарват тези огромни рибитон, които след това, нали, пред очите ти всъщност правят на парчета. Тези парчета също така се продават на търг. И всъщност така работи тази икономика, така тези хора се припитават. И също да не забравяме да кажем, че когато се разхождаш на пазара, ние не можем да пресъздадем в момента миризмата, която се усеща там, или факта, че... Газиш в една киша всъщност от карантия и риба и кръв. Но Хамис ни каза, не, чакайте, това е начинът, по който добиваме рибата, вие трябва да опитате риба преди да тръгнете. Преговаряхме коя е най-устойчивата опция за рибата, и като имаме и от колегите, които говорих по-рано от ВВФ, така много добра идея, кое е устойчиво и кое не. И в крайна сметка хапнахме една рибена чорба, която се вижда на снимката, така насред цялата тази обстановка, преди да си тръгнем. И оттам всъщност се отворихме да бъдем отворени към всичко. Когато ходихме да виждаме фолклорни ансамбли, танцувахме с тях, което го има на снимката. Когато ни предлагаха храна през прозореца на колата и ядохме, което е силно непрепоръчително, но много ни хареса. Возихме се в триколките баджаджи, които са местните таксита и са изключително опасни. И дори си купихме учебник по Project Management от един човек на кръстовище, който просто ни го предложи в колата и го четохме през дългото ни пътуване. Интересно беше, когато тръгнахме към Иринга, защото той е един много особен район. Да, доста особен район. И това, което видяхме, карайки по пътя, което също беше едно изключително преживяване, достигането ни до там по магистралата и шофьорските умения на нашия домакин бяха просто неописуеми, в смисъл такъв, че пътя беше целият усеян на много малки интервали от време с такива легнали полицаи. Обаче ние всеки път, когато минахме през легнал полицай, отскачахме до тавана на колата и аз в един момент почнах да се чудя какво се случва и му казвам на Хамис: ти всъщност виждаш ли ги тия легнали полицаи? И той: ми не, повечето не ги виждам. На връщане ни спряха 5 истински полицаи, които нямаше как да не видим, и ни глобиха за всичко възможно. Но тук в случай искахме да ви разкажем всъщност за животновътството, което успяхме да видим, карайки по пътя, защото покрай пътя навсякъде имаше крави. Много често тези крави се отглеждат, т.е. това е пасищно животновътство, и тези, които отглеждат кравите, са от племето Масаи. Те са така една доста интересна етническа група. Около 1 милион от тях са в Танзания. В Кения мисля, че са много повече. Облечени са винаги в тяхната народна носия, интересни червено-черни дрехи. Ходят покрай пътя, винаги са изключително клющави, тъй като всъщност те изминават огромно количество километри всеки ден, търсейки храна и въобще ходейки с техните стада. Интересното за района на Иринга е, че той е може би един от малкото райони, в които, нали, те ни обясниха, че е специален с това, че там има пасищно животновътство. Тоест в повечето други места в Танзания това не е така. И също интересно, учителите, които бяха във второто обучение в Иринга, пък така споделиха с нас, че те се стремят много към това да постигнат zero grazing, или което за нас беше много изненадващо да го чуем, защото се опитваме нещо друго да направим. Да, тук при нас пък така се смята, нали, вече пасищното животновътство и като атестат за това, че млечните продукти са по-качествени и са добити и произведени с грижа към околната среда. Така че там в това отношение беше интересно, нали, да видим какви са техните възгледи, и може би има причини, които ги карат да смятат, че е по-вероятно и, нали, по-сухия климат. Но това пасищно животновътство, което го има в Иринга, дава възможност там да се произвеждат
млечни продукти, които кисело мляко, кашкавал, които са известни не само в района, се изнасят и в съседните на Танзания държави в Африка. Да, това е много специално място всъщност, защото кисело мляко танзаниците не ядат толкова много, но всички знаеха за това, където отидохме там, затова ни беше любопитно. Опитахме го и не става. Не става, обаче струва 2-3 долара. Кашкавала струва нещо като 10 долара, което е астрономическа сума за там. Така че мисля, че имате готов нищата пазар. Е нищата е отворена. Просто отидете. Те обичат да опитват нови неща и много ще го харесат. Но това им беше един от най-добрите примери за предприемачество. Сега ние споменахме, че бяхме с много отворено съзнание в цялото си пътуване и се опитахме да научим максимално много, колкото ние да дадем на хората, с които общувахме там. Обаче имаше няколко неща, за които все пак поставихме границата и не ги опитахме. Да, не го виждате за щастие, но това е една техния вариант на шкембе чорба, която е една супа от кравешки органи и изглежда пократително. И другото беше таксито на мотор, което е 4 пъти по-опасно от таксито на триколка. И просто гледахме тези неща как се движат по улицата и решихме, че няма да пробваме. Нещо много интересно, което искаме да ви споделим и в контекста на празника на сламата, свързано с храната в Танзания и по-скоро с това как хората се здобиват и запасяват с храна по начин, който им позволява всъщност те да имат достатъчно храна за своето семейство за една година напред. Така че дори да се случи нещо, това ще им даде възможност те да оцелеят. Тук това, което се вижда на снимката, е пазара в Иринга, който е пълен с огромно разнообразие от всякакви хранителни продукти. Интересното това, което ни казаха, е, че продуктите са местно производство. В смисъл, там няма вносни, примерно царевица, боб, грах, картофи и така нататък. И всъщност всяко едно семейство, независимо от това дали това е семейство, което е от тяхната по-богата класа, бизнесмени или са хора, които живеят на село и се издържат с отглеждане на животни, се стреми да има, колко бяха, 150... Ще ви го кажем, когато ни попитате след това. Разбрахме, това е тайната рецепта, колко килограма царевица, боб и картофи трябва да имаш за едно семейство през годината, т.е. трябва да имаш поне 200 кг и къде да ги държиш, те си ги споделят. И това всъщност беше изключително интересно откритие за нас, че нашата хранителна сигурност не зависи от нас. Ние зависим в момента от едни хипермаркети и от едни логистични бази в села, като това село, около София, които ни доставят храната, а хората в Танзания всъщност зависят от себе си и това беше нещо изключително позитивно. Независимо дали са от средната класа, дали са някакви учители в малко село, те знаят, имат това познание как да си правят продоволствената сигурност. И това, което е много важно за тях, е всъщност така нареченото разширено семейство, с което те имат много близки връзки и да кажем, дори ти да живееш в града, където нямаш възможност да отглеждаш тези 200 кг картофи, боб, царевица и така нататък, ти със сигурност имаш роднини, с които вие сте се разбрали, така че те да те снабдяват с необходимите продоволствия. Сега, техният интерес към земеделието, производството на храна всъщност ни изиграе една лоша шега, защото ние бяхме отишли там да сме учители по предприемачество, но това, което се случи, беше, че за да влезем, за да обучаваме обучителите в малкото село, трябваше комуникацията да мине през 3 нива. И когато се казали, може би на второто или на третото по ниво по верига, че идват българи да ги обучават, те, разбира се, имат един друг продукт, който е много известен от България, освен киселото мляко, и това е български агроном. Всички в Танзания знаят кой е български агроном или имат даже съседи и приятели, които са следвали агрономия в България. И така, когато отидохме на тези 500 км навътре в държавата и седнахме пред нашите 20 учители,
дойде един много симпатичен младеж от местното ръководство на управляваща партия с подготвена реч и каза: аз съм много щастлив да представя пред вас българските агрономи, които ще ви обучат как да направите вашите училищни градини, в които ще работят вашите ученици, по такъв начин, че ние вече да не плащаме за вашата храна. В училищата вие ще се гледате сами и сами ще се изхранвате, затова сме ви дали 5 дни тук да ви обучават българските агрономи. Аз много искам да чуя това, на което ще ви научат. Имам един час да остана тук всъщност, за да чуя на какво ще ви научат българските агрономи. В този момент аз изпаднах в един много сериозен шок. Интересно ли си, да, аз това го разбрах в последствие, че толкова много се паникьосах. Много се паникьосах и пред себе си виждах само един тунел, в който седеше Вера до човека от управляващата партия. И в този момент, за мой потрес, Вера отиде до триножника с флипчарта, представи се и каза: ето, ние сега ще ви покажем как всъщност правим това нещо в България. И започна да рисува едни блокове, едни ЖК-та с жилищни блокове и каза: в България аз идвам от едно място, наречено Дианабад. Там идва името на презентацията. В Дианабад, в тези големи жилищни блокове, ние също отглеждаме храната си. В този момент всички учители започнаха много внимателно да следят какво става. Човекът от партията вече си пише бележки. И в това, което се случи в следващите около 40 минути, беше, че Вера всъщност обясни нещо, което аз не разбирам от пермакултура, признавам си, нищо не знам. Не знаех за повдигнатите лехи, не знаех за спиралите от билки, които са там всъщност, за да пазят, за да не дойдат вредители. И аз получих най-яката лекция за пермакултура от Вера, която трябваше да направим така, че човекът от управляваща партия да е сигурен, че учителите ще получат познанията от българските агрономи, за които бяха дошли. Той ни написа препоръка след това и 2 часа по-късно учителите бяха супер щастливи и те вече планираха собствените си училищни градини. Ние, разбира се, им обяснихме, че сме там, за да ги обучаваме на зелено предприемачество и прекарахме следващите 4 дни във всички видове предприемачество, но те градини направиха с учениците си и сега ни пращат всеки ден почти снимки от техните градини от училищата. Та така научихме аз и танзанийските учители за пермакултура от Вера. И всъщност, може би тук е момента да кажа откъде пък аз знам малкото, което знам за пермакултурата и опита, който имам. Всъщност е наистина от градинката, която направихме до нашия блог преди няколко години. И всъщност, тъй като Наташа преди малко разказа за споделената градина на Горичка, а ние с Наташа се познаваме точно от тази първа градина и тя всъщност беше един, може би, моят първи учител в това как се правят повдигнати лехи. Така че благодаря много. Това нещо отиде и в Танзания, сега хората там знаят за пермакултурата. Ами, горе-долу това е, което искахме да ви споделим. Разбира се, ние видяхме слама и в Танзания, в част от техните къщи, които някои ги видяхме в музея, но всички ни казаха, че си ги имат и в къщи. Така че много се радваме, че това ни се случи. Научихме някои неща. Да, всъщност видяхме едно общество, в което много бяхме изненадани, че влиянието на западната култура е почти нулево. Никой не знаеше кой е Леонардо Ди Каприо, но знаеха боливудските актьори. Да, защото ние имахме един голям коз в началото на нашето обучение, с което започвахме, който беше клипчето на фондацията на Леонардо Ди Каприо, нали, в което обясняват, да, за проблемите. Клима, биоразнообразие и така нататък. И те ни питат, кой е този? Аз първо мислех, че се шегуват, обаче всъщност се оказа, че наистина там нито ще се видят реклами, нито филми. Те казаха, ние гледаме индийски и корейски филми. И това действително е така. Но другото нещо, което научихме, което също беше ценно и мисля, че е нещо, което може да вземем и да използваме и тук в България, това е така наречената ВИКОБА или Village Community Banking, който е механизъм за общностно финансиране, който се използва много масово, не само в Танзания, в цяла Африка, и то е нещо като взаимно спомагателна каса. Там се събират групи между 5 и 30 човека, които формират тази ВИКОБА, и всеки от тях трябва всеки месец да допринася определена сума, която влиза в общата каса. Като замяна на това има възможност в последствие да ползва, да тегли малки заеми и да си
за някакви свои нужди, като доста голяма част от хората използват тия заеми, за да стартират свой малък бизнес. И всъщност, може би 70% от учителите... Да, учителите ни всички бяха предприемачи със свои ресторанти, кокошки, продаваха яйца и какво ли не. Така че ние сме много щастливи от това, което ни се случи, и смятаме, че ако утре трябва да преминем тук от нашата хубава консумеристка пазарна икономика в още по-пазарна икономика, в която има много предприемачество, но нещата се правят по малко по-различен и малко по-устойчив начин. Ние сме готови да докараме тези танзанийски учители тук в България и те да ви покажат как се прави. Благодаря. Благодарим.